Давай, давай още назад. Газ! Газ, бе! Майка му де. Не назад бе, напред, че там ще падне още. Много падна, много. Чекам! Чакай да махнем камъначе. То сега няма може да се махне. Мръдни към някъде, мръдни. Няма може да го махнеш на камък. Бега, ще удари. Кой кара взе с пътно, бе? Влявото караш, той ми поднесе, бе. Аре, ела бутайте, бе. Ето, докараш и мозко, че ям въжиш до това. Това няма да се буксува на теб, ще ма дръпнеш. Но път време за това лева, само път по-яко. Това лежа го ровно. Вари, То карай со край, ба. Ба запали да го бутнем, бе. Не става, бе, човек, това тук трябва някаква силна цяга да го дръпне. Това гледа какво се е окупал. Да пробваме да го бутнем, бе. Да, ще пробваме да го бутнем, тогава ако не стане ще дърпаме. Не може да го бутнеш, баба. Не може. Колко си бъде вдали?